Казвам се Илиян Илиев. Работя за една неправителствена организация, която се казва Обществен център за околна среда и устойчиво развитие. И в сферата на околната среда се работя от 1994 година. Имал съм предложения да се занимавам с научна работа, имал съм предложения от бизнеса, но някак си нито цифрите на науката, нито звъна на парите ме привлякаха. Просто мисля, че в гражданския сектор така човек може да се занимава максимално много с най-различни неща, полезни. И за това, което правя и това, което ще ви разкажа, е изцяло на базата на моя опит в гражданския сектор и инициативите, които сме приели. Озаглавил съм презентацията «Историята за един референдум и една обществена инициатива». И по-скоро това е историята за взаимоотношенията между играчите в управлението на БГ отпадъците. Това, което ще кажа, е изцяло на базата на преживян личен опит с различни играчи в този сектор. И искам да кажа още в самото начало, че приликата с всякакви лица в залата и подобни събития е абсолютно случайна. Така. Това, което говорихме днеска цял ден, си записах, така иска да го кажа, е неоспоримо. То ще се случи, обаче за да се случи ще трябва много активни граждански действия. И освен моркова с положителните примери, понякога е необходимо да имаме и сопа, която да показва също пътя, по който трябва да вървим. Така. Този слайд се казва зараждането на проблемите в сферата на отпадъците. Те идват от различните играчи или заинтересовани страни в сферата на отпадъците. На първо място съм сложил бизнеса. Проблема при тях е, че те търсят 100% печалба и не се интересуват от последиците за околната среда. Какво имам предвид? Ако имаме 100 единици отпадъци, всяка една от компаниите се стреми да може да вземе максимален, да обработва максимален брой единици, тъй като това им носи максимална печалба. И те не се интересуват от общото количество от 100%, те се интересуват от техните си проценти. За една компания е 10%, за други 30% от общото количество, но за тях лично тяхното количество е 100% печалба. И тук искам да кажа нещо, може би малко статистика ще използвам, че според Евростат 70% от отпадъците в България са отишли на сметището, което ни отрежда последно място в Европейския съюз. Чух го преди една седмица по радиото от български професор, който го цитира по темата. Мисля, че тази информация не е съвсем верна, когато се касае за бизнеса. Мисля, че в България отпадъци, които се рециклират, са много повече от 70%, но те по един или друг начин не биват декларирани, тъй като това ще влезе в конфликт с печалбата, която генерира бизнеса. Тогава ще трябва да плащат повече данъци. Така че тук имаме един от спорните моменти, който заражда също конфликт в системата. На второ място в системата го играят общините. В нашия пример с отпадъците. Те приемат всякакво решение, това е техният девиз, стига да не се иска да плащаме ние. Тоест, каквото и да им предложат компаниите, каквото и да им нареди министерството, или някои от държавните инспекции, щом това не тежи на техния бюджет, те са готови да го приемат. А ако трябва да извадят пари обаче, тогава вече се замислят дали трябва да дали да участват, не, започват да спорят, започват да се дърпат или се съгласяват.
Другия играч в зараждането на екологични конфликти с отпадъците, това са институциите за, на политиката и контрола, така съм ги нарекал. Това са държавни обикновено институции, без значение в национален мащаб или местен мащаб. Техните изказвания, те се крият зад паравана Европа така каза или така се прави в Европа. С този мотив се прокарват доста от решенията, понякога автоматично, без да се оценява ситуацията конкретната в България и дали един пример има той почва за неговото прилагане. Други играч в зараждането на проблемите са експертите. При тях мотото е който плаща, той поръчва музиката. И в случая, за който ви ще ви говоря за инсинератора за изграждане на болнични отпадъци, конкретно съм написал фирмата, която искаше да изгради инсинератор за болнични отпадъци, на три пъти се беше опитвала да го направи на три различни места и понеже под една или друга форма местните общности се надигаха срещу него, той го мести от едно място на друго. Това изисква нова оценка за въздействие върху околната среда, нов доклад, който експертите правят, само че накрая на третия път те вече дори не си бяха правили усилията да променят някои данни в него, а просто правиха копи-пейст, като бяха сменили само заглавието и населеното място. Да. Да, аз ето съм отбелязал, имаше текстове, където не бяха ги променили. Да, просто е така. Даже имаше вътре грешки с улици и така нататък. На пето място, не знам дали се вижда тук долу, петия субект са гражданите. Те обикновено в България са пасивни и миг на надежда. Добре, че в процедурата по обществено по ОВОС имаме предвидено обществено обсъждане. Тази част обикновено се опитва да се неглижира от компаниите и от институциите, но тя е по закон въведена, така че трябва да се мине през този ад за тях. И тук е момента, в който гражданите успяват да се надуят мишци и да започнат да усетят всъщност, че някъде в веригата им се готви някакъв проблем. Нещо ще се случи. И те, без да разберат, ще останат извън това, което им се случва, а не винаги това, което ще им се случи, е добро за тях. И за да илюстрирам, тази снимка, не знам дали се вижда хубаво от задния ред, това е населеното място, казва се Каспичан, за мое нещастие е моя роден град. Те просто го оцелиха, дори не знаеха, че аз живея там, нали. И оттам се създадаха малко проблем, нали. Да. Не знам дали виждате един сив горе пушек. Това е, зимата се получава този смог, тъй като хората се топлят на дърва и въглища. Това е една ниско падина, това е хълм и отсреща е хълм. Значи те искаха да построят инсинератора долу в ниското. Тоест всяка зима всички отпадъци трябваше, всички димове, които ще излизат, това трябваше да са тук, в това сивото положение, което и местните да го дишат това нещо. Сега това нещо, ако се върнем към експертите, те казаха така. Няма проблем и слагат роза на ветровете и казват всички ветрове духат в тази посока, извън града. На първо място те опровергаха местната учителка по география, която едно от упражненията и с децата е да прави роза на ветровете. И те се учат децата, че ветровете идват в града, а не в другата посока. Но експертите казват, това е роза на ветровете. Всъщност, трика какъв е? Те казват, че минималният брой дни, които, т.е. посоката на вятъра, който е към града, е като минимален брой дни. И всъщност леко неглижират проблема с това безветреди дни, дни от северо-запад, от северо-исток. Т.е. когато съберем сбора на всички други ветрове плюс безветрените дни, се оказва, че
отпадъците, т.е. димните газове ще седят тук в ниското. Но понеже има N брой дни, които ще духа вятъра в обратна посока, те го изтъкват в техната научна разработка като основен фактор, че да. И така. Друго нещо още за създаването на системата за конфликти. Това са наши контейнери, които, накрая ще ви кажа за нашата кампания, казва се Лисполис, които ние раздаваме на компаниите, за да събират разделно хартия в техните офиси. Ето, виждате тук едни залепени бели табелки. Може би си мислите, че ние сме, като ги гледате така, ние сме ги раздали на 20 януари 2001 година. Не. Това е кодът според националната класификация за отпадъци. Това са листа, които допълнително е залепил собственика на фирмата, тъй като по закон от него се иска да обозначи местата, където той ще събира различните видови отпадъци с тази кодове. Значи, ако ви видите тук горе, ние сме направили къде-къде по-дам шарено, обясняваме какво може да се рециклира, какво не може, опитваме се да работим с колектива, правим презентации и срещи. Според повечето случаи, нали, официално приетата, как да начнем, линия на действие, ако вие се залепите тези кодове, вие сте изпълнили всичко, което се иска от вас държавата по отношение на отпадъците. Това е достатъчно. Ето тези неща пораждат ситуации на конфликт. Конфликта вече го има. Приемете, че фирмата е готова да изгради инсинератора в този малък град. Той е одобрен по всички документи. Единственото нещо, което ще се случи, е, че гражданите на общественото обсъждане рязко ще се възпротивят на това нещо. След което ще започне действието от тяхна страна. И този слайд се казва, делото на давещите се е в ръцете на самите давещи се. Тоест, ако гражданите не се заемат сами с това, което трябва да направят, никой друг няма да им обърне внимание. В този процес на активни граждански брожения и действия срещу това да не им се случи да имат инсинератор за болничните отпадъци, как реагират нашите познати от предния процес? Бизнеса. Тоест, гражданите вече са. Гражданите са завели дела в съда. Бизнеса е пълен пас. Каквото стане, стане, крутува си. Държавните институции излизат на война срещу гражданите. Те са другата страна в делото. Те се срещат с гражданите в съда. Съдебната система. В България има една приета умерта за ненападение. Пакт между общините. Административните съдове никога не съдят българските общини в полза на гражданите. Това, ако се случи, е много рядко явление, защото по този начин се отварят процеси, които трудно се спират след това. Общините в този процес са винаги с по-силния. Те се гледат да се ориентират. Кой ще наделя? Ако гражданите се наделят, ние сме с тях. Ако съда се произнесе в полза на бизнеса, ние сме с бизнеса. Тяхната роля е много хубава. Гражданите извървяват пътя от отчаянието до решимостта. В нашия случай решимостта премина в това, че гражданите разбраха, че съдебната система няма да им помогне. Единственото нещо, което може да направят, е да се спасят. И това е референдума. Да направят референдум против изграждането на инсинератора. Между другото, това е пример, това е статия след решението на съда, който се произнеси в полза на държавната институция срещу гражданите. В най-горната част, не знам как се светва червеното, държавната инспекция се хвали чрез медиите как е успяла да разбие тези лоши граждани, че са оспорили нейното решение, колко са некадърни и некомпетентни и как съда е потвърдил това, че те са правите в случая. Епилогът на нашето действие, референдума, бизнесът е отново пълен пас, сидят си и си куртуват, чакат да видят какво ще стане. Държавните институции тук са вече по-тихи от водата и по-ниски от тревата.
Съдебната система Гарван Гарваново око не вади. Защо? Защото след първата инстанция гражданите преместиха делото във втората инстанция. Когато по-високата инстанция в съда разбра, че има референдум, единственото нещо, което направи е без да изслуша каквито и да е доводи, да отсъди в полза на каквото е осъдила първата инстанция. Тоест, гражданите са предсакани, държавата е права в случая. Трябва да кажем нещо тук важно за нашите гости от чужбина. В България не е много лесно да направиш референдум. Защо? Има едно условие. За да бъде успешен референдума, на него трябва да отидат да гласуват повече хора, отколкото са отишли на последните избори. А на последните избори така се беше случило, че беше най-високата изборна активност в целия демократичен път на България от избори, които правим. В края на краищата на референдума отидаха с 200 човека повече, отколкото на последните избори, така че референдума спечели и гражданите твърди и категорично казаха не на инсинератора. Тогава общините казаха, ура, спасихме гражданите. Те заеха нашата позиция. След референдума гражданите бяха повече уморени, отколкото амбицирани. И този дух на гражданска активност в момента е спаднал до нулата. Но това е, за съжаление, нещата. И преди благодаря за вниманието, като исках да... Другото нещо, което трябваше да ви разкажа за положителната инициатива, която се казва Лис по Лис. Това е гражданската ни организация, където видяхте контейнерите, с която ние... Аз ще я разказвам, докато върви филма, тъй като няма да има звук. Тя стартира през 2000-та година, вече 16 години. Нашия малък екип се опитва да убеждава хората, че трябва да събират разделно хартията в офисите си и да я предават. Всяка седмица с двама души с този малък автомобил по график обикалят в различните офиси и вземат събраната хартия от гражданите, при което я предават за рециклиране в центровете за рециклиране, където са си частните компании. С събраните средства се прави фонд, чрез който се подкрепят различни инициативи на ученици, било то за залесяване на дръвчета, било то за различни лекции, някакви инициативи с работа с родителите и така нататък. Това са различни видове участници. Проста кампания, но може би е най-дълго продължилата такава гражданска инициатива в България до момента. Когато започнахме, трябва да ви кажа, че нямаше нито пакове, нито екове и така нататък. Тогава имаше само старата социалистическа система на Феникс ресурс. Да. Малко е поробитно, но между другото в кампанията обикновено използваме също, както колегите, много доброволци от различни европейски държави, които идват с радост да помагат в нашата кампания. Последните кадри са да видите как изглежда една сепарираща система в България. Ето така изглежда. Кадрите са правени леко нелегално, тъй като е частен обект и там снимането не е много-много разрешено. Да. Това е доброволец от щатите, който е при нас да помага. И така, както се казва. Благодарим на Илиан. Вниманието, да.